Гълтай. Да ни повърни. Той го каза ти. И аз не мога. Аз да не съм мармут! Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов Аз съм Сибела Ахмед. и днес ще правим Whisper Challenge. Или по-точно казвам на български, шепнещо предизвикателство. Точно така, да ви обясним накратко какви са правилата, но ще има и наказание. Да започнем от това нещо. Съответно, човека, който изгуби, ще трябва да изпие една чаша с толкова кола вътре в нея, но не само с кола. Вътре ще има соев сос, ще има сирене, ще има сол, може да добавим и нещо друго, не се знае за напред в бъдещето. Да. И другото нещо, което ще си кажем по 5 думички или по 5 изречения и накрая, който е познал повече думички, той печели и съответно изгубилия ще трябва да направи това гадното предизвикателство. Да. Та, нека да започваме. Така, само че преди да започнем, именно ще играем камък, ножица, хартия, за да разберем кой първи ще е с слушалки и така нататък. Та започваме. Да. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ама мислим доста еднакво. Да, сега аз мога да избера дали първи аз да бъда с слушалки или тя да бъде с слушалки, та съответно аз избирам първо тя да бъде с слушалки. Тъй ли? Да. Това е за лявото, Помислих се, че може и да ме отстъпиш, но... това е за дясното. Защото съм жена. Ще звъна на Майк Вазовски да му кажа, че е жена. Рочно ще й пусна смешна песен да я разконцентрирам. Ви се смеете много. What is this? Чуваш ли? Почти нищо не чувам. Решихме, за да не се чува, максимално да не се чува, да сложи и тези слушалки, но защо не използваме тези слушалки? Защото те няма как да се вържат към телефон. Те са с AUX кабел, а пък знаете, че повечето модерни телефони вече нямат AUX. Така, започваме. Почваме с първото. Небостъргач. Гараж. Не, не. Първи път. Небостъргач. Невъзможно. Не. Небостъргач. Небостъргач. Да. Добре. Добре, първото го позна. Сега втора дума. За сега е познала първа дума, сега втората дума. Тапет. Не можах да го... Тапет. Не мога да разбера наистина. Тапет. На влак. Тапет. Нещо с пет накрая чуха, ама... Да. Ама не, чакай. Три пъти. Още 2 пъти имаш. Тапет. Пастет. Последно. Тапет. Напред. Не. Тапет. Не се сетих. Давай сега пак. Добре. Така. Започваме с трета дума, за сега има една позната. Безалкохолно. Безалкохолно. Да. 2 познати думи. Браво. Добре, почваме с третата дума. Нека да я измислим. Вентилация. Какво? Вентилация. Напрежение.
Вентилация. Настроение. Не. Вентилация. Вентилация. Да! А? Да! А? Как е, бате? Добре, друга дума. Чакайте да измислим. Турбина. Кумин. Не! Турбина. Комбина. Не. Турбина. Не мога да разбера. Турбина. Побират. Не. Турбина. Комбиниран. Не. Турбина. Коминат. Не. Последно. Има за сега 3 познати. Така. Чакайте да измисля думичка. Безопасност. Какво много бързо бе? Какво каза? Опитай малко Добре, по-бавно да добре. го казваш, за да ти чета устните. Безопасност. Някаква дълга дума е. Да. Вентилатор. Не. Безопасност. Аз по принцип, поне мъничко не трябва ли да те чувам? Не. Безопасност. Не знам. Добре, край. Махай. Последната дума беше безопасност. Не можех да я позная, че... Той го каза, че... И аз не мога... Глупости! И Аз да не съм мърмут! Ама аз бързо го виждах. Ти си мопс. Много бързо го виждах. Добре, аз съм сега. Значи имаш Ти три. знаеш какво значи бавно? Примерно, като искам да кажа спирка. Спирка, то баба ми ще остарее до трябва тогава. да го кажа, за да може горе-долу да се направи връзка. Значи ти имаш 3 познати. Да. Май ще пия кола с соев сос. Аре бе, тия слушалки. Аз ще си пускам песните. Не, аз ще ти пускам. Не, нали смисъл тук, що трябва да се превърта. Ето аз сега пускам ето. Що да се превърта? Що те кратка песента? Абе, аз ще пусна да доверим се. Не искам чалги. Важното е да не чувам. Че не малко така сме противоположности в тема музика. Ето. Пускаме музиката. Ама ти ще следиш сега, там ще ми броиш Да. точки, мочки, колко По пъти 5 съм пъти казал. имаш право на дума. Да. За 5 пъти думи. Почнахме. Добре. Коза. Крокодил. Коза. Котка. Коза. Кола. Коза. Коса. Коза. Куче. Не. Още един път имам. Коза. Косатка. Не. Не. Кой е? Коза. Коза. Да, беше близо с коса и коза, но... Добре, сега втора дума. Добре. Паткан. Пастет. Паткан. Брадат. Паткан. Пастел. Паткан. Батак. Паткан. Паляк. Не. Ко беше? Паткан. Паткан. Значи сега тия 3 думи, дече ми ги каже, трябва да ги позная. Съответно, ако следващата дума не я позная, няма смисъл да продължаваме напред, защото това означава, че тя печели. Сега нямам право на грешки. Пускаме песента, само да я превъртим. Пускаме. Училище.
Те ли е срам, мис? Какво бе? Каква е тази дума? Какви инжекции? Училище. Мъчилище? Училище. Амортизация? Училище. Чили? Олен, той много вика. Последно имам. Училище. Нещо с ли. Чакай. Училище! Браво. За сега съм в играта. Пю, маша, Ама и другите две трябва да ги познаеш, защото дори да не познае една от двете, пак тя печели. Давай. Чакай. Пускам песента. Те. Тротинетка. Какво? Тротинетка. Тротуар. Тротинетка. Тортинетка. Познах. Сега другата дума наистина, ако не познае, изгарям и тя печели. Пускаме. Лебед. Ау, какво? Лебед. Пиратка. Лебед. Лебеди. Лебед. Не можах да разбера. Повтори. Лебед. Молив. Последен имам. Лебед. Хляб. Чакай, не спира тъс песен, бе, твоята симка. Лебед. Ти каза лебеди. Лебед? Да. Беше много близо. Виж колко близо съм бил. Да. Ако беше само в един съм число. Така има значение числото. Да, да. Значи, Изядох. ето я вашата победителка. Тя спечели Хойспершаранч. И сега Байви Стоилов ще пие лайна. Такова. Брат. Момичета, моля ви, не дейте да говорите на брат, много е грозно. Скъпи приятеле! Значи, ето я чашата, сложил съм сирене в нея. Мишмаш. Само сиренето съм сложил в чашата. Да. Така, ако може количката. Ако може аз да ти слагам гадостите. Добре. Ето. Така. Сега. Да ти забъркам. Аз ще хвалата. държете и чашата да виждат хората. Ма малко. Аз ще кажа колко. Давай. Стига. Гледай, той си се е срал тъмъно Кенеф. Еми малко джарджърта е фано, айде. Соев сос. Ето соев сос. Sorry. Ще ти ми. Ай, стелена! Нищо, ади, нищо ти няма. Значи слагаме кола, соев сос, сирене, сол. Ох, няма ли да ти стане много солено? Да. Ади, виж, да съжалееш, ще сложа мънчица. Ама чакай, аз малко е така да застана, защото не ми е от... то вътре има лъжица, бе. И така. Мънинко. Шаслова. Така. Чакай, не с... Не с нея лъжица. И последната съставка на трошено путко е тутко. Тутко на трошено. Той ми се струши ръцете. Кой е това тутко фалшиво? Няма го труша. Не честно. Не, с лъжицата ще го натруша. Ще имаш фреш, бе! Ето с лъжицата ще го натруша. Ням така. Ето, натрушаваме хубаво.
Сбъркваме. Такова питие няма на пазара. Джани, ако ти хареса, ще го продавам. Да. Значи, скъпи приятели, като станете долу-горе на 80 години, такова ще серете. Да знаете. Пак повтарям съставките. Сирене, соев сос, кола, тутко и сол. На здраве. На здраве. Аз ще спя тук сока. Я помирши само. Страх ме е. Помирши един път само. Мирише, по принцип наделява соевия сос на миризма. Да. Няма го пия цялото, ама една хубава глътка ще си поима или Нещо няколко. ще помогне. Мисли си за мене. Чай, че ми се досра. Майтап е се. Майтап! Вижте как гледа като изгубен сурикат, когато е ядосан. Сега се опитва да не се смее. Това е на 1% ядосан. Сдържа си дихателните пътища. Добре, почваме. 3. 2-1! Айде. Галтай. Да ни повърнеш. Няма го пиш цялото, нали? Джани, добре ли се? Не. Чакай, шейда да ти сипе отделно кола. Как е? Искаш да пробваш? Не. Гадно е. Как да е? Повръща ми се. Лайна яла ли си някой? Не, естествено. Може би щеше да знаеш. Добре. 3 пъти за щастие. Последния път, защото наистина е ужасно, хора. Просто наистина имам чувство, че тук ще повърна Оцените и това и наистина. микрофона ще стане на лайна. Наистина е много гадно. Няма, ето. Само като види... Урикни са, бебе. Само като... Само като видите на дъното на чаша. Какво е гадно? Ама че що го гледаш? Защо го гледаш? Какво? Да не би да задържа наистина уринява. Хора, той май наистина повърна. Шири, наистина той зададе багажа. Горкия наш Джани. Повърна. Верно ми съкачи ми се в устата и го задържах. Иначе чак да повърна, обаче реално не повръщам от това дете гадно, просто като се сетя гледката на дъното на чашата, каква ми се повдига от самата гледка, защото... Гледай. Не искам! Защото гледай отдолу чашата. Не знам на камерата дали ще се види. Не, няма да се... Обаче на дъното са буквално някакви такива плъщи лайна и наистина изглежда като тоалетна. И заради това ми се качи догоре, чак ми се насълзиха очите. А реално вкуса не е толкова сгаден. В смисъл гаден, обаче е много солено и до някъде солеността покрива. Просто по-точно е външния вид на течността и как изглежда на дъното на чашата и то направо ти гаделичка корема вътрешностите. Еми, това беше, скъпи приятели. Надяваме се клипа да ви е харесал. Вижте през какво преминаваме. Чукнете то subscribe е мамка му стара. Да, пък по принцип ще има и други предизвикателства, така че...
Да, Оставайте да цъкнете гледате. лайк бутона, цъкнете споделяне, коментирайте долу в описанието. Тъй, че живи и здраве! Да. Ти като за чао. Лека нощ! Лека нощ. Това нормално ли е? Според вас. Дала е приятелката си. Ето сега ще се прави на жертва. Ето, аз го познавам.